Здравейте! Аз съм Кристиян и съм консултант и движен имоти към Имотека АД. Днес ще ви презентирам просторен тристаен апартамент в квартал Овча купел 2. Той се състои от всекидневна, кухненски бокс, 2 спални, баня с тоалетна и отделна тоалетна. Чистата застроена площ на апартамент е 96 квадратни метра. Както се вижда, е напълно обзаведен и ремонтиран. Сградата е построена през 2007 по БДС. Към апартамент имаме и 2 тераси, които гледат на юг, с невероятна гледка към Витоша.